Живеещите в района на основно училище Свети Климент Охридски еврейските гробища в Дупница търсят решение на елементарни проблеми, които обаче стоят неразрешени години наред. И ако искането им за обособяване на пътека, която самите те са направили към главната улица, е трудно да се направи, тъй като не е регламентирано, останалите искания са за осигуряване на нормални условия и достъп. Аз написах писмо до господин Чимев още при първия му мандат с предложение не само еврейски гробища, тогава улиците около училището да се ремонтират беха много зле. Това се направи с улиците, благодарим, че го направиха макар и по-късно, нали? Но го направиха преди 2-3 години. Но тук еврейски гробища така си останаха. А какво е положението сега? Вие нататък сте видяли или може да видите още? Да. Тук стана особено като откриха. Движението е непрекъснато, тук кръстопът е. А пътека за... няма. Има пътека, но не е като за овце и кози е тя. Такава, но там особено зимно време, есенно време, така стръмно, тесно, не може да се движи. За колички да не говорим, а тук минават хора с колички, с багаж, с малки деца и е много трудно, особено на стъпалата. Тук видели сте, стъпалата не се поддържат, разрушени са, разбити. И точно там хората, ако няма някой да помогне, много трудно някой минава. Като си спомня, че когато писах първи път до господин Чимев и ми отговориха, че няма средства, тогава той беше пратил две жени за разговор от общината. И тогава това отговорих и така си продължава. Но нека си не върви, не сме така до такава степен. Ние верно сме такъв квартал, заселени от селата, ама чак па до такава степен да караме тук. Аз съм близо 70 години тук живея в това място, дето съм тук в този квартал. Та нещо да се направи, като тук в нощно време, да не говоря по-точно не нощно, в тъмното вечер или сутрин, страх го е човек да мине, особена жена ако е. И минават по на старото име Бригадирска, отгоре по другите улици, но не и от тук. Нещо да се направи и с осветление, а отстрани, особено там, дето са пътеки, това стълбищата, да се направи место за колички, да се минава с количка спокойно. Не да се чудат хората как да минат, как да си слезат или да качат. Искаме да ни се обърне внимание малко тук. Тук въобще като че ли не съществуваме. Никой нито е дошъл да види какво ни е положението. Улиците заметене, у месеца поведнъж идват. Нали, шумата да събират. А вие минавате ли от тук, да кажем, при вечер или сутрин рано? През деня е така светло, предполагам, че сте по-спокойни, но... Сега е зимно време, нали, по-рано се стъмва, да. Евентуално страшно е. Някакви изненада от някъде, отгоре, отдолу. А тук всъщност няма никакви лампи, така ли? Не, абсолютно никакво осветление няма. Всички вие избягвате този район? Разбира се, че избягваме. А е удобно. Тук е по-напреко и по-си удобно, по-бързо преминаваш. Но то като е тъмно, естествено, че ние сме жени, колкото да е, е притеснително. Въобще не може да се мине. Това е парзалки, то няма парапети, там е страшно над... разместени. Абе, въобще много е проблемно това место и би трябвало нещо да се направи. Тук е голем квартал, много хора и деца и всичко. Нито има градинка, нито има детска площадка, нищо. Е, така сме като... Дето той каза, по тротуарите, колите, всеки си качил колата, празни дворове, никой не обръща внимание, плочките верно направиха ново всичко. Е, да минете да видите, всичко е пропаднало, напукано. И така би трябвало не само центъра да се гледа, и на нас отстрани. Оказва се, че този квартал детска площадка няма, а единственото място, където децата могат да играят, е училищния двор. Никаква площадка няма тук, а и тук се раждат деца, да се каже, не само на друго място.
Има проблеми с паркирането на колите по тротуарите, което създава опасност за пешеходците и затруднява тяхното придвижване. Хората настояват да се вземат мерки по отношение на паркирането по тротуарите, както и по отношение на шофирането по улица Венелин. И макар да не е вписано в официалното писмо, което са изпратили до администрацията, живеещите в района се надяват да се изгради поне един легнал полицай при училището, тъй като се шофира много бързо. Такъв има единствено в района на детска градина Калина и основно училище Свети Свети Кирил и Методий.